дори не е толкова дълго, аз не знам. О, Айсберг влиза пак на Куроки. За секунди. Матумбаман обаче може би ще изтрия Afterlife, обаче той се използва чиза на време. Матумбаман в момента отново се хаби своето улт, обаче Гобак беше изтрит за секунди. Рамзес в момента трябва да оцелее, защото е умрял. Остън! Много добър стън тук от Afterlife, ама Тумбаш може би ще изчезне в момента Айсберг. Има Хекс. След много малко време убива илюзията на Vengeful от Аганима. Always wanna fly на толкова малко HP, Матумбаман в момента. В момента трябва да оцелее и фаща го Джеракс, дали ще го изритат. Фата в момента гони Рамзес, обаче ще успеят да го бият Фата. Огромен вакуум, ще убият най-накрая герото. И Одието остава на супер малко, трябва да успее да се блинкне. Успява. Айсберг е на толкова Малко HP. Обаче трябва задължително да оцелее. Изритват Mind Control. Хваща тук Айсберг май ще умре бъкъбъл отново. Какви фора ставаме, не дава и неясно. Айсберг се спасява, но за колко време Сърч Хекс, не мисля, че има значение. След този глиф, Always Wanna Fly сега ще се изпари. Байбек. Няма глиф. Ще успеят ли да направят нещо и какво ще и то? Преспиват Матумба. Айсберг? Какво ще прави Айсберг? Чака Хекса май. Обаче има БКБ! Айсберг се чули какво да прави Хекс на Фата. Камък е! Ще го изритат да са мак! Казаха ма бега от тук. Почуваме за базата. Fuck your shit. New meta на махаш противника от